Здравейте с вашите въпроси, свързани с Формула 1 и моторният спорт. В тази сесия ще се спра на темата за новите кокпити във връзка и с инцидента, който преживя Фернандо Алонсо в Австралия. Има няколко такива въпроси. Николай Николов пита, например, дали пък от гледна точка на проектите, които има за промяна в сигурността на пилотите, решението, което предлага Red Bull, не е може би най-добрия вариант в програмите, които голяма част от отборите имат. Защото естествено е, че коментарите за това, че Фернандо Алонсо би си измъкнал по-трудно от обърналия се автомобил след инцидента, който претърпява в австралийската Гранд При, наистина са много силни в последните седмици, а в немалка степен има и критики към общите действия на маршалите. Пак Николай Николов казва, че наистина маршалите са действали малко бавно. Дали е наистина така? Да, факт е, защото преди години, помните, на същото място имаше инцидент, при който загина маршал. Така че сега те са зад оградите и помощта, която могат да окажат на пилотите, се бави в известна степен. Сега, дали решението на Red Bull или на някой друг от екипите, които работят по подобен вариант на затваряне на кокпита е по-добро, е много трудно да се каже. Онова, което се знае със сигурност е, че трябва да се търси вариант, при който каската на пилота да бъде по-защитена от големи летящи предмети, каквито са откъсналите се гуми от другите автомобили. При това, което представи Ферари, хало решението на Ферари, което бе дълго коментирано още по време на тестовете в Барселона, структурата дава общата конфигурация на това какво би представлявало едно подобно решение, защото тя беше направена от карбон, а в оригинал тя да бъде от съвсем нова стомана, да издържа огромни натоварвания и дори да намали удари като тези, които преживя Жул Бианки, така че да не се стига до толкова тежки наранявания на главата. А пък, примерно, младия Съртис би запазил живота си или Дан Уелдън. Просто много варианти има на тези кокпити. Решението на Red Bull наистина е с една специфична материя, която е близка като структура до това, което има в кабините на изтребителите. FIA прави много подробни изследвания, понеже въпросът е свързан с това дали FIA изследва здравината на подобни конструкции. FIA прави много подобни изследвания на тези материали, на тези решения, така че те да издържат наистина на изключително тежки удари. И аз съм абсолютно убеден, че в рамките може би на година ще има краен вариант, който най-сигурно ще бъде комбинация от онова, което видяхме при Ферари, което Мерцедес начертаха, Макларен имат като някакъв вариант. И за да няма пък възможности малки предмети, като пружината на Барикело, например, която засегна главата на Фелипе Маса преди години, да преминат отново през защитата около кокпита, най-вероятно ще има и някаква такава материя, естествено с много сложна структура, която да защитава пилота и от по-дребни предмети. Но самия кокпит, горната част на кабината, ще остане отворена, в може би по-голяма степен отворена, отколкото видяхме това при Хало на Ферари, за да може пилота да се измъква така бързо, както това направи Фернандо Алонсо, за да може пък при запалване на автомобила или друга подобна ситуация да не се налага да има трудности при изваждането на състезателя, защото ако той загуби съзнание, трябва екипа, който помага да го измъкне от колата. Така че ще бъде намерено решение в тая посока, абсолютно убеден съм, и то в най-близко време. Факт е, че толкова много търсения има в всички тези елементи, говори за едно усилие, което ще доведе до резултата. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи теми, които ви вълнуват.